Днес ще ви представя нискокалорична шоколадова торта. За блата в купа слагаме 200 грама скир, в който гасим едно пакетче бак пулвер. Добавяме 3 яйца, – 90 грама оризово брашно, 15 грама рошков, и 30 грама лоза или друг подсладител по ваш вкус. Разбъркваме, изсипваме в подходяща форма и го слагаме да се пече на 200 градуса. След изпеченето му го оставяме да се охлади и го разрязваме на две равни части. За крема приготвяме 700 грама прясно мляко. В купа смесваме едно пакетче протеин ванилов сладолед, 40 грама царевично нишесте и 30 грама алулоза. Добавяме постепенно от млякото до пълното разреждане на съставките. Изсипваме останалата смес от млякото на котлона да завари, след което добавяме протеиновата смес. Бъркаме енергично до сгъстяването ѝ и след получаването на гъст крем в форма за торта слагаме половината от блата. Заливаме с половината количество от 100 мл прясно мляко с 30 грама алулоза. След това половината от крема. След това втория блат. Втората част от подсладеното мляко. Добавяме 40 грама черен шоколад към крема, който остана. Разбъркваме до пълното му разтопяване. Изсипваме върху сиропирания втори блат. Заравняваме и след като изстине, прибираме тортата в хладилника да стегне. Да ви е сладко.